Ти луд ли си? Много се кефа. Много яки пътеки, бе, братле. Какво става тука, бе? Казах, че не са толкова зле. Сега ще вчета. Много по-зле. Мате, дивото, мате. Снепа си пушик. Много яки пътечки. Така, как да стигна до тази пътека? Опа, е от тук. Ооо! Писа тия камъни, бе, брате! Да, няма да ви лъжа, беше доста много по-тегъл от тук. Аре бе, задницата няма ли да си дойде зад мене? По-тръгна сте ми. Добре беше и та, бе. Аз тук качих всички пътеки. Реално. Кому то камък, къде ме изстрелява? Леле. А тук каква газ трябва нагоре за да го качиш? Какъв е то камък, бате? Майко! Де е мотора? Много тръгва назадна. Сега откъде слизах? Това ли беше другата пътека, май да? От тук нещо, дали няма да стане. Е от тук гънс направо. Те нека опитвала да си ждам следал. Леле! Как ми изправи? Добре. Тук нищо интересно, така като гледам. Не, ама тук не е забавно, бе. Тук пак няма нищо, бе.
се нещо ново, като този джип. Не е никак добре. Аре мини, оп, включим скоро. Само да не падне мотор от там. Леле, майко миле. Майко! Как ти го свалим от там, бе? Аз не мога да се покатера до там. Не мога да се покатера. Как се покатера? Не мога. Не, спри. Леле. Много зле е паднал мотора. Много зле е паднал. Как и го издърпаме въпрос. Изкара го. Едвам. Тук си надрах пластмасата. Нямаше как да отнечем обаче. Едвам изкарах направо. Още всичко пълно става. Поне го качих този път и ни падна мотора на това тъпо място. Тук са тия пътеки. Аз и на един път не успях. Да не падна. Не. Не си помисли. Хора, не знам какво става. Не мога да ги изкатера, бе. Гледайте ми ръкавиците на какво станаха целият ден. Трябва да си измия после мотора, че го направих на нищо. Коя да изкача, бе, брат? Не знам какво ми става и тази ще пробвам. Брат, и тая ли, бе, брат? Как такво? Това не е нормално. Нито една не успях. А при малко и качих всичките без проблем. Снима. Изгасна. Да, не успя да хвана врязанието.
Ей, тук ми с това го пробвам. Качих го, едва. Много ме изтръва накрая. И от тук мога и така напред газ. Ма на първа ще. Качихме го, бе. Добре, бе, как ми изтърва направо. И пак не го нацелих. Дай още малко назад. Дай. Топ. Добре. Мога да си намеря нищо, братче. Нека чекивки застанени в коса. Май трябва да премина релсите и да отида друга страна. Има някаква гора, но... Добре, играл с спирачката вече. Да, това е по-интересно, отколкото да си кантарим. Това ме кеф да си го правя. По-високите кантари. Нищо не се вижда, е пати голема лука. Защото си направих нова пътека. Много готина. Направо темята. Ей тук като минеш през това тук малкото, направо тръгва темята. Много яко. Тук има някакви писте е красно. Ево топ. Опа! Топ! Перфектно. Те са да обърна някъде. От тук слизам и пълна газ. Пак тръгна на задна, бе. Хубава пътечка си. Ще разгаза още 2 пъти примерно.
какво е готино да си правиш пътечки. Ама ми тръгваш на задна гума, няма да те пуснем. Нацелих си на отраната вместо втора. Как го постигнах, не мога да ти кажа. А тук май него го беше описвал преди. Това нещо. Поне така ми се струва, не знам. Е много бързо, не ме кефи. Мене ме кефат по-трудни. Те са плават, добре съм слушала. Ооо, това как ми дигна предницата. Това държиме старостта малко. Ама аз успях си нацелим втората. Това е друго са. На втора много добре скъпили на това. Къде трябва да ги видя нека си. И от тук какво мога да направим? Ей там мога да си изстрелям. Ще видим първо напред кой да не го мисля. Минава си, да. От тук, там трябва да излез нагоре. Ой, не падай бе! Що така? Не успях. Качи го! Ама сега какво правим? Почивка. Ето мостът. Между двете дървета и газ се горе. А това вече май е много силно. А и пясък тук как се върти. Трябва да си минем по старото пътче. Biznesmen penena, oba rob big boss G klasa.